Здравейте хора, това е новия епизод на Clash of Clans. Така, тук съм се поразвил леко. Ето какво съм направил. Чакайте да събера малко тези работи. Аз съм тук в един клан на едни мои приятели. Няма да ви го показвам. Тук забравяйте батките БГ. Тъй. Моля ви се, не дейте да влизате в този клан, защото той е само за приятели от училище. Така, в този епизод смятам да се поразвия малко. Да, нямам никакви джемове. Смятам да апгрейдвам стени. Смятам да се апгрейдна малко армията. Сега ще ви я покажа. Ето е армията ми. Смятам да я поапгрейдна малко. Ще туря малко арчери. Деца втори левел. Така, ще туря колкото мога. Така, браво. И смятам сега да ги изчакаме да се направят. И ще... чакайте, трябва да апгрейдна другите. Ще апгрейдна тези. Така. Почват. Смятам тук да направим лека атака на някои. Те 1500. Не съм много богат, ама все пак горе-долу според мен съм си добре. Така леко да... Почвам да се апгрейдвам. Ще трябва да събера някой ден ще трябва да събера пари да се оправя танхола. Преди малко ме бяха атакнали, но това няма значение. Ето и нещо е пълно. Чайте да го апгрейднем и него. Така. И просто чакаме да стане. Тук радиото ми е трети левел. То е първи левел. Мина първи. Този Elixir Collation е 6 левел. Този е 7. Мисля, че ще стане 8 или пак е 7. Не съм сигурен. 7 би трябва да става. Така. Тук втори левел арм. Да, знаете за какво говоря. Ой, аз какво направих, бах си гадне. Нищо, както и да е. Не сте чули, какво съм казал. Дай. Тук трябва да готово е. Искам да се апгрейдна първо танхола, да завърша тук оградата и ще направя цялата стена. Това мисля, че няма да е интересна част за вас, ама както и да е. Така, я чакате да съберем малко джемове от някъде. Тук дърво. Айде дай ми, молеца. Фак. Не може, трябва да ги изчакаме тези работи. И така, дайте да атакнем някой финтамач. Този струва ли си? Според мен не си струва този. Дайте някой друг. Този между другото си струва. Да, струва си. Така, пускаме тези арчери. Тук тургаме малко. Не, и аз пак арчери. Барберени. Така, пускаме още тук малко. Така. Браво. Давай бързо. Дай. Можете. Давай. Бийте ги. Браво. Така, само в същия дух искам. Бързо. Айде. Здраво. Живо. Айде, огън. Нищо. Лекичко му взе 1235 пари, което е ужасно добре. Добре, защото точно в този момент ми трябват пари. Така, да съберем тези работи. Така, 57 минути. Бързо става. Тук, тъй. Чивмете да видя дали съм минал. Няма да видя. После, така. Да видим. Тъй. Не. Така. Сега пак трябва да правя всичко ново. Дай му здраво да има. Здраво, браво. 50 такива добри хорица. Така. Искам да ги бумс. Не мога ли, фак. Нямам толкова с пари. Така, той дърво да заболим след малко. Че ма дразни. Чух, че в апдейта на играта ще има тук една лодка, която ще ми носи ресурси и трябва да я апгрейдна като клан кастъла, като ето и нещо. Така, я да видим, нещо имам ли? Нямам. Fucking shit, mate. Сериозно ли?
Моля ви се, не дейте пак повтарям, не дейте влизате в този сервер. Той е само за моите приятели и аз. Искам този сервер да не казвате за никой за него. Трябва да туря още една барака. Трябва ми. Ма няма как сега. Не тука. Супер много работа ми се получиха. От кога? What? Супер много работи. Чакай да го премисля. Така. Българския фак няма ли го? Български фак. Искам българския, защото все пак аз съм българче. И ще направим скоро с така наречения ми ортак Юлиан Беге. Ще направим влог, на който Q&A ще правим, нещо такова. И трябва да лекичко трябва да поснимаме малко за вас. What? От кога е 500 емералда? What the fuck, mate? Serious? Не мисля, че е толкова суе. Я да им теса. Дали ще мога ги атакна? Easy. И fucking Z. Така, много сте слаби, бе! Не очаквах да сте такива слабаци. Ето, гледай, 2 удара ме убих. Ужас. То сме си струваше да ги бие. Така, нещо, тук. Какво трябва ще да прави? Зарбол, слоути. Я да видим на моите приятели базата. Да видим на той момиче. Базата и не е хубава. Да, не е хубава базата. Да. На мен не ми харесва поне. Дем на ето този. Целият старбушен. What the fuck. И тук всичко. Ще взема аз да му донейтна нещо по-нататък. Black Energy. Visit. Той между другото на Black Energy е този клан. Той ни е приятел от Даскало. Ако питате на колко години съм, на 11. Така, тук лекичко. Много такив мъчък. Нямаш право да имаш толкова. Оттам тук, я да видим сега. Някой друг. Така, визит. Да, ние вече я видяхме. Я да видя този. Не визит комбе. What? Как беше то с Роберто е? Бат, дърсляк. Така. Той на мой приятел Лофтеро. И той е изтърбушен здраво. Все пак не е изтърбушено всичко добре. Той може и да е в игра в момента, не знам. Бате Тошо. И да му видим неговата... Ето и нещо и баваме с пръст, ще го разби, бе. Шегувам се. Така, визит. Ето го, Роберто, я да видим. Чакай малко. What? What the fuck? Нищо. Я да го видим пак от мой приятел. Да, той има супер яката. Хубаво, до тук смятам да приключвам с този клип. Надявам се да ви е хареса и до скоро!